you have a copy of this? Are you up to a particular verse or just any verse? So this is chapter 3, Karma Yoga. Text number 43. Evam Bude Param Bhutva Samstabhyatmanam Atmana Ehi Shatru Mahavaho Kamarupam Darasadam. Translation purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Thus, knowing oneself to be transcendental to the material senses, mind, and intelligence, Almighty armed Arjuna, one should steady the mind by deliberate spiritual intelligence, Krishna consciousness, and thus by spiritual strength conquer this insatiable enemy known as lust. По-силно ръки Арджуна. Този, който знае, че е трансцендентален по отношение на материалните сетива, ума и разума, трябва да установи ума си посредством съзнателен духовен разум Кришна съзнание и по този начин, чрез духовна сила да победи ненаситния враг, известен като похот. Purport. This third chapter of the Bhagavad Gita is conclusively directive to Krishna consciousness by knowing oneself as the eternal servitor of the Supreme Personality of Godhead, without considering impersonal voidness the ultimate end. In the material existence of life, one is certainly influenced by propensities for lust and desire for dominating the resources of material nature, desire for overlording and for sense gratification is the greatest enemy of the conditioned soul. But by the strength of Krishna consciousness, one can control the material senses, the mind, and the intelligence. One may not give up work and prescribed duties all of a sudden, but by gradually developing Krishna consciousness, one can be situated in a transcendental position without being influenced by the material senses and the mind, by steady intelligence directed towards one's pure identity. This is the sum total of this chapter. In the immature stage of material existence, philosophical speculations and artificial attempts to control the senses by so-called practice of yoga postures can never help a man towards spiritual life. He must be trained in Krishna consciousness by higher intelligence. Пояснение. Така трета глава на Бхагавад Гита окончателно насочва към Кришна съзнание, тъй като човек разбира, че е вечен слуга на Бога, върховната личност, и че безличностната празнота не е крайната цел на човешкия живот. При материалния начин на живот, човек неизбежно се влияе от склонността си към поход и желание за господство над ресурсите на материалната природа. Желанието за господство и сетивно наслаждение е най-големият враг на обусловената душа. Но, посредством силата на Кришна съзнание, човек може да контролира материалните сетива, ума и разума. Той не може да изостави работата и предписаните си задължения веднага, но чрез постепенно развиване на Кришна съзнание може да се установи на трансцендентална позиция, без да бъде под въздействието на материалните сетива и ума. И всичко това той би могъл да постигне чрез устойчив разум, насочен към чистата му същност. Това е значението, което се дава в тази глава. В незрелия стадий на материалното съществуване, философските спекулации и изкуствените опити да се контролират сетивата чрез така нареченото практикуване на йогийски пози, никога няма да помогнат на човека в духовния живот. Човек трябва да бъде обучен в Кришна съзнание от по-висш разум. О силноръки Арджуна, този, който знае, че е трансцендентален по отношение на материалните сетива, ума и разума, трябва да установи ума си посредством съзнателен духовен разум, Кришна съзнание, и по този начин, чрез духовна сила, да победи ненаситния враг, известен като похот. В някои храмове, като прочитат стиха и всички повтарят заедно стиха.
сега ще изчакаме. That was good. Yeah, it was perfect timing. I just read once more the verse, and I was about to ask everybody to repeat, like line by line, the verse itself. You can do that. Shall I? Yes, there's no harm. Ще го направим така, както ви казах, че се прави. Така че, моля ви, повтаряйте след мен. О силно ръки Арджуна. Този, който знае, че е трансцендентален по отношение на материалните сетива. Ума и разума. Трябва да установи ума си посредством съзнателен духовен разум. Или Кришна съзнание. И по този начин, чрез духовна сила, да победи ненаситния враг, известен като поход. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Vitarane Nirvishesha Shnivadi Paskatyade Sakarane. Here mentions that we have to develop spiritual intelligence. Тук се споменава, че ние трябва да развием духовна интелигентност. And spiritual intelligence is developed by hearing. А духовната интелигентност се развива чрез слушане. Krishna is actually the source of all intelligence. Кришна е всъщност източника на цялата интелигентност. But he gives two types of intelligence. Но той дарява два вида интелигентност. Depending upon our desire. В зависимост от нашите желания. Either we can accept spiritual intelligence. Ние можем да получим духовна интелигентност. Or we can accept material intelligence. Или може да приемем материална интелигентност. We've already accepted to some degree material intelligence. До някаква степен вече сме приели материалната интелигентност. Because to some degree or another, since time immemorial or something like that, we've been in the material world. Защото до една или друга степен от незапомнени времена или нещо подобно, ние пребиваваме в материалния свят. Influenced by the desire to enjoy and control the material nature. Ние сме през цялото това време повлияни от желание да контролираме и да експлоатираме материалната и да се наслаждаваме на материалната природа. And under the influence of the illusory energy, we have no idea who we actually are. И под влияние на илюзорната енергия ние нямаме никаква идея кои всъщност сме. But instead we misidentify ourselves with something we're not. Вместо това ние се идентифицираме с нещо, което ние не сме. And we have quite an emotional relationship with our body. И ние имаме много чувствена, много емоционална връзка с тялото си. And our mind. И със своя ум. And even our conception of life. И даже с концепцията си за живота. We actually take this body, as I've said before, as our supreme worshipable deity. Ние всъщност приемаме своето тяло, както и преди съм споменал, за върховен обожаем обект. Just like we are trying to learn how to worship Krishna. Точно както, например, ние се опитваме да обожаваме Кришна. Because the soul has a tendency to worship. Защото душата има естествено вродена склонност да обожава. Just a question of who or what we're going to worship. Единственият въпрос, който остава отворен е кого или какво да обожаваме. In the material world we worship different material bodies. В материалния свят ние обожаваме различни материални тела. As I've said before. Както вече съм казал преди. We wake up in the morning. Събуждаме се сутрин. And we look in the mirror. И поглеждаме в огледалото. And we ask the mirror. И питаме огледалото. Mirror, mirror on the wall, who's the greatest of them all? И ние питаме огледалце в стената. Кажи кой е красив, кой е най-красив на земята. And immediately the mirror answers our question. И веднага огледалцето ни отговаря на въпроса. That my dear soul, by good fortune, you have the darshan of the absolute truth in the mirror. И огледалцето казва, скъпа моя душа, ти си толкова щастлива и по благословията на провидението в момента ти можеш да зърнеш в огледалото
отражението на най-красивото нещо в Вселената. Because of many, many births of pious activities, now you have the absolute truth has revealed itself to you. Ти можеш да видиш абсолютната истина в огледалото. Заради продължение на много последователни животи и извършване на благочестиви дейности, сега ти получаваш възможността да видиш абсолютната истина в огледалото. Now you must make a vow to render unalloyed, uninterrupted service to the worshipful deity in the mirror. И сега ти трябва да обещаеш нещо. Трябва да се закълнеш, че това божество, което абсолютно върховно божество, което виждаш в огледалото, ти ще му се посветиш да го обожаваш. Just like in the Krishna consciousness culture, we take the deity and we bathe him sometimes. It's called Abhishek. Точно както в това движение за Кришна съзнание, ние имаме божества, форми на Кришна, мурти, които ние понякога къпем. Нарича се Абхишек. So in the same way, we'll take a shower and bathe our worshipful deity. По същия начин, ние самите взимаме си душ и къпем нашето обожаемо божество. Then we'll clothe the deity. След което ние ще облечем това божество. We'll decorate the deity. Ще го украсим. We'll offer different kinds of food to the deity. Ще му предложим различни храни. And then we go out into the world to spread the glories of the deity everywhere. И след това ние ще тръгнем по света, за да разпространим великата слава на това божество, навред по света. So actually we take this body as our most beloved deity. И всъщност на практика ние сме приели своето тяло за най-обожаемото божество. Just like the devotees offer food to the deity, so we offer food to this body. Както преданните предлагат храна на формите на Бога, така ние предлагаме храна на това тяло. And if anything happens to this body or other of our devotees, we take everyone in the material world as either a devotee of the deity or a demon. И по отношение на как другите се отнасят към нашето тяло, ние разделяме хората по света на две категории: на предано отдани на нашето тяло и на демони. Those who love our body, who serve our body, they're our devotees. Тези, които обичат нашето тяло, които служат на нашето тяло, те са от предано отдани. We have unalloyed bhaktas and some mixed bhaktas. Ние имаме чисти и предано отдани, а имаме и такива, които са не съвсем чисти, смесени. And those who are against this body, who put obstacles to the body, they're called asuras or demons. И тези, които се противопоставят и не харесват тялото, са против това тяло, те са в категорията на асури или демони. Therefore, everyone in this world takes this body as the central point of existence. И всеки в този свят приема своето тяло като център на съществуването. They think the sun rises in the morning to shine on me. Всеки си мисли, че слънцето сутрин изгрява, за да огрее мен. The wind is blowing. Вятърът духа. To help me. За да ми помогне на мен. The rain is falling so that they can grow food for me. Дъжда вали, за да може да растат растения за мен. So we take the whole universe as more or less its value is because it's pleasing me. И ние приемаме изобщо стойността на Вселената, ценността на Вселената просто като нещо, което е ценно по отношение на мен, да ме удовлетвори мен. Actually, it's pleasing my body. Всъщност, удовлетворява моето тяло. Because I'm pleased when my body is pleased. Защото аз съм удовлетворен, когато моето тяло е удовлетворено. Therefore, I think my interest is to serve my body. И затова моя личен интерес е да служа на моето тяло. But as one devotee said, Kamadinam katida palitas durni deshas tesham ayijate nakuruna no prashanti yat srijadam utrapasanti yat utsrijam yatapate lavabudis tam aranam sharanam tam yukvasidasye. In so many different ways I've tried to satisfy my senses. Има един преданен, който казва, по толкова различни начини аз полагах усилия да удовлетворя сетивата си.
Everyone in the whole universe is working hard to satisfy their senses. Всеки в тази вселена полага огромни усилия, работи много усилено, за да удовлетвори сетивата си. Everyone gets an A for sincerity. Всеки един Everyone gets an A for being sincerely trying to serve their deity. всички са отличници в усилията си да служат на това божество от тялото. In Kali Yuga, if a person works very hard, they're considered a good person. Ако в Кали Юга някой работи много усилено, той бива считан за много добра личност. But even the ants are working hard. Но дори магаретата работят усилено. Do we think, oh, you're a nice ant, you're working so hard? Ти си... И мравките, те също работят много усилено. They don't even know what Sunday is. За мравките няма почивен ден. Те не знаят какво е неделя. They don't think, oh, these, 7 days a week, give us a break. Те никога не си казват, ай стига 7 дена на седмица, дай им някаква почивка. We should just work 6 days a week. Трябва да работим с 6 дена, най-много. They don't even know there's 7 days of the week. Те дори не знаят, че седмицата има 7 дена. They're just working their whole life. Те просто си работят цял живот. And what do they get for it? And what's their reward? И каква им е наградата за цялото това нещо? A little bit of sugar. Малко сладко захар. After work, they all get intoxicated. They go to the bar and they all get intoxicated. След като са бачкали цял ден, отиват в бара и се напиват. If they're a little fortunate, they get some Mahaprasad. И ако са обаче късметли, те могат да получат малко Махапрасад. But other than that, they're just working hard and getting intoxicated. Но иначе те просто си работят усилено, за да могат да се напият. And they think that's existence. И те смятат, че това е живота. Similarly, we're doing the same thing. По подобен начин действаме и ние, правим същото. Just like people think that there is past, present, and future. Както, например, хората смятат, че съществуват минало, настояще и бъдеще. They're hoping we're going to have a better future. Те се надяват за по-добро бъдеще. Lamenting about the past. Съжаляват за миналото. But actually, there is no past, present, and future. Но истината е, че няма минало, настояще и бъдеще. 5 million years ago, Преди 5 милиона години people are eating, хората са ядяли they were sleeping, и са спали they were mating, и са се съвъкуплявали and they were defending. и са се защитавали. And today, in our glorious civilization, В днешно време, в нашата славна цивилизация, people are eating, хората people are ядат, sleeping, спят, people are mating, размножават and се they're defending. и се защитават. And I can predict И аз мога да предскажа, that in 5 million years from now, че след 5 милиона години people will be eating, хората ще ядат, they'll be sleeping, те ще спят, they'll be mating, ще се and размножават defending. и ще се защитават. Perhaps they'll be eating, now we're eating with forks and knives, В днешно време хората ядат с ножови вилици and we think this is civilization. и ние си мислиме, това е много цивилизовано. They cut up a dead body with a fork and knife, Ние режем сервирани мъртви тела с нож и so вилици we're advanced. и сме много напреднали. We don't take it in our hands and rip it apart with our... Ние не взимаме мъртвото тяло да го разкъсаме с ногти и зъби. But it's the same thing eating. Но е същата работа, ядене. When the tiger is eating flesh, Когато тигъра яде месо and we're eating flesh, и когато ние ядем месо, it's more or less the same thing. повече или по-малко е същото нещо. We may condemn the tiger, oh, you're so uncivilized. Ние може да кажем по отношение на тигъра, колко тигъра е нецивилизован. Wipe the blood from your mouth. Цялата му уста е в кръв. But essentially the tiger is doing the same thing we're doing. Обаче тигъра прави точно същото, което и ние правим. The tiger's eating, Тигъра яде, it's sleeping, спи, it's mating, размножава and се defending. и се защитава. The difference is that the tiger is a little bit more civilized. Разликата е, че тигъра всъщност е малко по-цивилизован. The tiger doesn't go out and hunt just for the sport. Тигъра не отива
в гората да убива други животни, да ловува просто за спорта. Doesn't tell its wife and children, hey, it's Sunday, let's go and hunt for sport. Той не казва, не кани жена си и децата си, днеска е неделя, дайте да ходим да поубиваме малко за спорта. Let's go and find a couple of giraffes and wipe them out, just have a good time. Дайте да отидем някъде, да намерим някакви жирафи и да ги удареме, просто е така, да си направим хубавото. No, they hunt for necessity. Не, на тигъра му се налага, той ловува по необходимост. They sleep when they have to. Те спят, когато трябва, когато се налага. We never find a tiger lying on the ground sleeping. Никога няма да намерите един тигър проснат спящ. Its alarm goes off. Докато неговата аларма всъщност звъни. And it rolls over to the other side. И той обаче не иска да става. I need another 15 minutes. И се обръща на другата страна и казва, не мога, имам нужда от още 15 минути поне. No, it's time to get up, they get up. Когато е необходимо тигъра да стане, той просто става. They're much more regulated in their habits than we are. Те са много по-регулирани в навиците си, отколкото сме ние. We never found there's someone called a playboy tiger. Никога няма да откриете така наречен playboy тигър, trying to seduce all the tigers. който се опитва да прелъсти всички тигрици. Nor is there any divorce amongst the tigers. Нито пък има разводи сред тигрите. There's no divorce court for tigers. Няма разводи при тях. I don't like the way she growls. I don't like the way she growls. Аз не харесвам начина, по който тя ръмжи. She doesn't know how to cook meat very well. Освен това, тя не знае как да готви месо. I want a divorce. Искам да се разведа. No, the same activities are there for all living entities since time immemorial. Едни и същи дейности извършват всички живи същества от незапомнени времена. Only out of imagination we think we're making progress. Само развитието ни въображение ни казва, че всъщност ние правим прогрес. So here it says that real progress is to get out of the material concept of life. Тук се казва, че истински прогрес е да се излезе от телесната платформа за концепция за живота. To understand that we're spiritual beings. Да разберем, че ние сме духовни същества. And therefore we should utilize our energy in order to connect with the supreme spiritual person. И затова ние трябва да използваме енергията си, за да служим на върховната личност. And that intelligence comes from hearing. И тази духовна интелигентност идва от слушането. Krishna, the supreme being, he knows how we can connect with him. Кришна, който е върховното същество, знае как ние можем да се свържем с него. Matter of fact, and therefore one who repeats, therefore Krishna spoke Bhagavad Gita 5,000 years ago. Затова Кришна изговорил Бхагавад Гита преди 5000 години. And since 5,000 years nothing has changed. И за тези 5000 години нищо не се е променило. It's not that 5,000 years ago Krishna was God, but then he retired. Не е така, че преди 5000 години по това време Кришна е бил Бог, но той отдавна вече се е пенсионирал. And now someone else wrote a book more important than Bhagavad Gita. И сега вече в днешно време някой друг е написал по-важна книга от неговата Бхагавад Гита. God is retired and the devil has become supreme. Тъй като Бога вече се е пенсионирал, сега е ред и дявол е взел неговото място, той е станал върховен. And now the devil has written one book, Life in Hell. И сега дявол е написал нова книга, Живот в ада. No, Krishna was God 5,000 years ago, and he's still God. Не, Кришна е бил Бог преди 5000 години, да, но той си е все още Бога. And the same laws of material nature exist. И по същия начин съществува материалната природа. The same energy called time is changing everything. Същата енергия, времето променя всичко. The same three modes of material nature are there: goodness, passion, ignorance. Същите три гуни на материалната природа, добро, страст и невежество, съществуват. The same illusory energies affecting everyone.
Същата илюзорна енергия омайва всеки. People are still looking around for objects to try to enjoy. Хората все още продължават да търсят различни начини да се наслаждават. The difference is that nowadays, that's all people are doing. Разликата е, че в днешно време това е единственото, което хората правят. They work hard, they work during the week. Работят през седмицата. And then during the weekend they go around shopping. И през уикенда обикалят по магазините да пазаруват. They think free will is whether I want, you know, an iPhone or a Samsung. They think that's their free will. Хората в днешно време смятат, че свободната воля се изразява в това да можеш да си сам да избереш между iPhone и Samsung. They'll spend the whole week thinking about an iPhone. И хората прекарват цялата седмица мислейки за iPhone. And if you ask them to hear about Krishna, и ако ги помолиш да чуят нещо за Кришна, they'll say, why are you trying to disturb me from my meditation? И те ще кажат, защо ме притесняваш, защо ме разсейваш от моята медитация? I found what I was looking for. Аз съм открил вече това, което търся. Radha is looking for Krishna. Shrimati Radharani is looking for Krishna. Шримати Радharani, тя търси Кришна. Or Lord Chaitanya is looking for Krishna. Бог Чайтаня търси Кришна. And I'm looking for an iPhone. А аз търся iPhone. Същото това More or less the same thing. Същото нещо. I'm in love with an iPhone, you're in love with Krishna. Ние много си приличаме. Аз просто съм влюбен в iPhone-а, а ти си влюбен в Кришна. In other words, unless we can understand that we're actually spiritual beings. С други думи, докато ние не разберем, че сме всъщност духовни същества. And we're looking for a relationship with the most attractive person. И ние всъщност търсим своята връзка, любовна връзка с най-привлекателната личност. And when we have a relationship with him, then we have a natural relationship with everyone else. И когато ние имаме връзка с него, тогава автоматично ние имаме връзка с всички останали. When we find out who the Supreme Father is, then we know who all the family members are. Когато ние знаем кой е върховният Бог, върховният баща, знаейки кой е върховният баща, ние знаем кои са всичките членове на семейството. If you don't know who your father is and your mother, how will you know who your brothers and sisters are? Ако не знаеш родителите си, ако не знаеш кои са майката и баща ти, как можеш да знаеш другите членове на семейството, братята и сестрите си? When we know what our relationship is with the Supreme Person, then we know our relationship with everyone else is also. Когато се изясни нашата връзка с Върховния, тогава се изяснява нашата връзка с всички други. If we actually love Krishna, then naturally we'll love everyone. Ако ние обичаме Кришна, естествено ще обичаме всеки го. And if we don't love Krishna, и ако не обичаме Кришна, then we'll love this body or somebody will have. Тогава ние ще обичаме това тяло или някое друго тяло. And we won't love anyone. И ние няма да обичаме никого. Not really. Не и истински. Everyone loves their body. Всеки обича тялото си. But it's a different body. Everyone has a different body. Обаче всеки обича различно тяло. Everyone wants to serve their own senses. Всеки иска да служи на своите собствени сетива. And if I help someone else, if that serves my senses, then it's all right also. И if somebody else I help somebody. If I help someone, but it serves my senses, then that's all right also. И ако аз помогна на някого при удовлетворяването на сетивата, това също е. Ако някой друг, ако помогна на някой, който също удовлетворява моите сетива, това е окей. Sometimes people even sacrifice their lives if they can get fame or name. Понякога хората жертват живота си само за да станат известни и прочути. They're willing to serve if they get something in return. Хората
искат да отдадат служене само ако получат нещо в замяна. They'll even give away a lot of money if they can be known as a charitable person. Хората са готови да дарят огромни суми пари, само и само да станат известни като много щедри дарители. But ultimately everyone is self-centered in the material existence. Но в крайна сметка всеки е егоистичен в това материално съществуване. But they think their self-interest, it has something to do with this material existence. Но хората смятат, че техният личен интерес има нещо общо с това материално съществуване. But we can use this material existence and we can utilize it in Krishna service. Но ние можем да използваме материалното съществуване, да го използваме в служене на Кришна. And by doing so we can actually discover Krishna and we can discover our real self. И действайки по този начин, ние можем да открием Кришна и да открием своята истинска същност. And we can become aware of everyone else. Или ние можем също да станем осъзнати за всички останали. If we hear from Krishna and follow his instructions. Ако ние слушаме от Кришна и изпълняваме неговите наставления. So, of course, in this age, everything is very complicated. Разбира се, в днешно време всичко е много сложно. So Krishna doesn't say, sit in the forest and meditate. Кришна не казва седни в гората и медитирай. Or stop eating or sleeping. Или спри да ядеш и да спиш. Just look at a candle. Look at? A candle. Look at a candle. The candle. Просто гледай и зяпай в пламъка на свеща. Until you fall asleep. Докато заспиш. And then wake up. И тогава се събуди. And look at the candle again. И продължи да зяпаш в пламъка на свеща. Until all you see is a candle. Докато най-накрая нищо не виждаш друго, освен една свещ. No, one can work at their occupation. Не, човек може да се занимава с професията One си. can have a family. Човек може да има семейство. One can live more or less what's considered a normal life. Човек може да живее това, което бива считано за нормален живот. But one has to learn the art of devotional service. Но човек трябва да научи изкуството на преданното служене. Where everything is utilized to please Krishna. Където всичко бива използвано да бъде удовлетворен Кришна. So that gradually we become conscious of Krishna. Така че постепенно ние да станем осъзнати за Кришна. Especially by chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Благодаря. Вопрос?